Царят. Самуел, трябва да отидеш в Витлеем. Витлеем? Трябва да отидеш и да помажеш моя избранник. Ние сме потомци на Юда. Ние сме смели синове. Силни синове. Не само отцепим дърва. Само почакай. Щом Бог ни призове, ще преминем през целия свят. Ще сразим враговете и ще издигнем високо знамето на победата. Аз също. Елиав, чули какво говорят хората? Какво казват? Говори се, че пророк Самуел напуснал цар Саул заради арогантността му. Значи и Господ го изоставил. Щом Бог не е с нашия цар, какво ще стане с нас? Стига притеснения. По цял ден се тревожите и то без причина. Господ няма да ни изостави, а ще ни направлява със своята силна и вярна десница. Момчета, вечерята е готова. Храна! Кога ще спрете да се държите като деца? Засрамете се! Ние сме от Юдовото племе, богоизбраните потомци на Авраам. Както предсказа Яков, един ден господарят на Израел ще се роди от децата на Юда, вашите деца. Затова се дръжте подобаващо и помнете чест и ред. Ние сме потомци на Юда. Затова винаги помнете чест и ред. Редът е послушание. Втори, донеси вода. Трети, донеси. Вода! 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 Защо трябва да съм последен? Отидете при овцете. Разбира се, татко. Веднага ще отидем. Помнете, ред и чест. Втори, отивай при овцете. Трети, овцете. Овцете. Добре, добре, добре. Знам, че ще трябва да отида аз. До скоро. Аз ще се погрижа за овцете. Господ е пастир мой. Няма да остана в нужда. На зелени пазбища ме успокоява. При тихи води ме завежда. Освежава душата ми. Господ е пастир мой. Няма да остана в нужда. Oh.
Пророк Самуел, какво те води в дума ми? Не се тревожи. Дойдох да видя сина ти. Моят син? Давид! Давид! Къде си? Давид, къде си? Тук. Татко иска веднага да дойдеш вкъщи. Ето го, Давид. Татко? На колене, Давид. Това е пророк Самуел. Видях другите седем братя, но Господ не ми позволи да помаже никой от тях. Ето, това момче. Него избра Господ. Той ще бъде помазан. Господи Боже мой, помазах го според Твоята воля. Благослови Давид и го закрилей. Никой не трябва да научи за това, иначе Саул ще се опита да убие младия цар. Нападение? Нападение. Защита. Защита. Принцесо, трябва ли да си губиш времето с мечове и оръжие? За теб са куклите и хубавите дрехи. Според мен е хубаво, че е смела и независима. До една принцеса трябва да притежава грация и елегантност. Добре, Йонатан, да започнем истинска битка. Защитавай се. Изплъзна ми се. Но този път... Михала, къде си? Къде е принцеса Михала? Къде си? Тук ли си? Тук съм. Сладката ми сестричка. Помислих, че Мариам те смазала. Не спирай. Наистина ли си добре, Михала? Този път ще те победя, хайде. Добре, сестро. Готова ли си? Принц Йонатан носи успешно съобщение. Пак ли? Готова съм. Побързай. Не отивай, Йонатан. Остани и се бий. Йонатан! Йонатан! Спокойно, принцесо. Аз ще го заместя. Не, искам Йонатан. Йонатан! Татко! Успокой се, татко! Аз съм прокълнат! Но никой няма да вземе този трон! Той е мой! Мой! Татко! Не се приближавай! Аз съм царят! Аз съм царят! Зъл дух е обсебил царя. Намерете някой да му посвири на арфа. Това ще прогони злия дух. Да му посвири? Аз свиря на арфа. Аз мога, мога! Чух, че едно момче от Витлеем, син на Есей, свири много добре на арфа. Казва се Давид. Давид? Давид? Кой е пък този? Не може да е по-добър от мен, Давид. По-хубав ли от мен? Умен ли е като мен? Той
Той ме води през прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мен. Твоят жезъл и твоята тояга, те ме утешават. Ти ме утешаваш. Ти ме утешаваш. Татко, как се чувстваш? Много по-добре. Как се казваш, момче? Аз съм Давид. Давид? Злият дух те напусна, докато той пееше. Защо не го оставиш тук? Остани в двореца. Ела, Давид, ще ти покажа стаята ти. Никой няма да ми отнеме трона. Това е твоята стая. Моята стая? Само за мен? Разбира се. Стана късно, време е да си лягаме. Невероятно! Най-накрая си имам стая. Да! До вчера 8 души се натискахме на едно малко легло. Блъскахме се, бутахме се и се удряхме. Но днес си имам своя стая. По-голяма от тази у дома. Моята стая! Моята стая! Моята стая! Мога да разхвърлям колкото си искам и никой няма да ми казва да подреждам. Песента ти много ми хареса. Изпей я отново. Какво? Коя песен? Която ти харесва, която избереш. Хайде, не чакай. Добре, може би ти трябва време да се настроиш. Така, слушам те. Започвай да пееш. Събудете се, хора! Събудете се! Събудете се, хора! Събудете се! Прекрасен ден е днес, изпълнен е с любов. Нима не виждате? Всичките създания се радват. Не чувате ли песента на птичките? Не чувствате ли полъха на вятъра? Нежният поток? И да? Нежният поток, о да! Здравей ти, слънце! Събудете се, хора! Събудете се! Страхотна песен. Наистина си добър. Как можеш да пееш така? О, горкичкият! Приличаш на мокра кокошка. Не, не!
принцесо, добре ли си? Цялата си мокра. Принцесо! Прости ми, не знаех, че си принцеса. Погледни го само. Целият мокър свил се, като вишле. Беше ми забавно, но сега трябва да тръгвам. Имам нужда от добър сън. Война! Започва война! Армията на филистимците се готви да ни нападне. Филистимците! Вдигнете армията по тревога! Изпратете ги в долината на Елар! Това е копието на царя. Тичай след него. Слушам. Къде си мислиш, че отиваш? Не знаеш ли? Филистимците ни нападат. Не, ти къде отиваш? Отивам на война. Аз съм царският копиеносец. Ако искаш да ти пея отново, ще трябва да почакаш. Трябва да тръгвам. До скоро. Какъв глупак. Мисли си, че войната е игра. Страх ви е от един човек? Изберете си един от вас и го пратете да се бие срещу мен. Ако ме победи, но знаем, че няма да успее, ние ще станем ваши роби. А ако аз го победя, вие ще бъдете наши роби. Става ли? Двобой? Кой ще може да го победи? Войници, има ли някой сред вас, който ще може да затвори устата на Голиат? Ако някой успее, ще му дам несметни богатства и дъщеря си за жена. Никой? Никой ли? Явно този, когото наричаш Господ, е мъртъв. Царю, аз ще се бия с него. Не си ли твърде млад? Господ Бог ще ме закриля от този филистимски звяр. Върви тогава. Приемам предизвикателството ти. Този ли е най-добрият в армията ти? Горкото момче, ще те разкъсам и ще станеш храна на зверовете. Ти разчиташ на меча си. Аз идвам в името на Господа Бога Всемогъщи. Израелтяни, в атака! Ние победихме! Сразихме филистимците! Джими, какво? Вярно ли е, че си победил гиганта? Но кажи честно. Да,
Лъжец! Как ще победиш гигант? Признай, какъв номер направи? Кажи ми! Нямаш ли вяра на съпруга си? Съпруг, кой ти? Да, аз. Няма да стане, няма да се омъжа за овчар! Михала, какво правиш? Давид ме лъже, че ще ни оженят. Така ли ти каза? Ти му кажи, че принцесите не се омъжват за бедняци. Моя сладка принцесо, бедни ми момко. Ами всъщност е вярно. Лъжец! Баща ни обеща да те омъжи за този, който победи Голиат. Давид го победи. Татко? Обещанието си е обещание. Но няма да е сега. И двамата сте твърде млади. Ти ще бъдеш съпруга на Давид. Е, не е чак толкова зле. Хубав е поне до някъде. Може да пее добре и явно може да се бие. Може да ни служи като бодигард. От сега нататък Давид ще се грижи за защитата ни от филистимците. Давид отново победи филистимците. Откакто повери отбраната ни на Давид, сме защитени от нашественици. Слава на Давид! Саул победи хиляди, а Давид десетки хиляди! Аз хиляди, а Давид десетки хиляди. Значи сега моите поданици зачитат него повече от мен. Какво ще последва? Ще ме свалят от власт и ще поставят Давид? Татко, знаеш, че Давид е най-верният ти поданик. Царю, доведох 2000 пленници заедно с цялото им богатство. Виж, вече всичко това е твое. Какво лошо съм направил? Аз просто изпитах най-добрия си воин. Наистина беше впечатляващо. Много съм изморен. Оставете ме сам. Сигурно и ти си изморен. Нека те изпратя. В градината те очакват с нетърпение. Боже мой, какво да правя? Ревността събужда в сърцето на баща ми омраза срещу Давид. Защо става така? Сега, принцесо, вече не си малко момиче. Помни, грация и елегантност, особено пред младите мъже. Нали? Да, Мариам. Не забравяй да стоиш изправена. Добре. Героят се завърна. Михала, как си? Чух новината. Още една славна победа. И без никакви измами. Наистина ли? О, Господи! Да видим дали героят заслужава славата си. Е, на измами ли се дължи славата ми? Щом е така, не вярвам, повелителю мой. Когато бяхме млади, помниш ли как пяхме и се смяхме? Когато бяхме млади, разбира се, че помня как пяхме и се смяхме. Сега те виждам, каквато си за мен. Творение чудесно ти на Бога.
Сега те виждам. Мъжът, когото обожавам. Безстрашният помазаник на Бога. Познавам те така добре. Погледна ли в очите ти за миг, разкрива се сърцето ти пред мен. Знаеш, чувстваме едно и нищо любовта ни няма да рани. Познавам те така добре. Знаеш, чувстваме едно и нищо любовта ни няма да рани. Познавам те така добре. Погледнете се само. Пак сте като две мишлета. Вече не сте деца. Няма ли да пораснете най-накрая? Значи, искаш ръката на дъщеря ми? Обеща ми го преди много години. Да, тогава бях млад, но... Но сега смяташ, че си достатъчно голям ли? Да, обещанието си обещание, но булката си има цена. Утре до зале слънце да ми донесеш обеците на 100 филистимски войници. Татко, това е нелепо. Как Давид ще победи сам 100 души? Толкова нелепа ли е молбата ми? Който иска да се ожени за дъщеря ми, ще трябва да докаже, че е достоен за нея. Царят ще получи това, което иска утре, до зале слънце. Давид! Скоро ще се върна. Давид! Ще те чакам. Погрижи се да не се върне. Братя, какво? Идваме с теб. Цар Саул ясно ми каза, че трябва да изпълня тази задача сам. Не разбираш ли, че е капан? Цар Саул те изпраща сам срещу хиляди войници. Иска да те убият. Ще дойдем с теб. Ако не изпълня заповедта му, може да не се ожени за Михала. Ще отида сам. Давид! Остави го. Ако не се върне до утре, ще отмъстим за него. Боже на правдата! Закриляй, брат ни! Тук има повече от 200 войници. Трябва първо да ги разделя. Ей! Вие! Филистимци! Нападат ни! Нападат ни! Готови за бой! Къде са? Видях един да бяга натам. Тук са! Намерете ги! Само един човек се бие срещу нас. Намерете го! Ето го! Израелтяните!
Натам! След него! Тези стрели са на израелтянски воин. Отпред. Отзад. Обграден съм. Господи, Боже мой, опора моя, защити ме! Господи, ти си моето убежище и моето спасение. Елаев, идваш ми на помощ, но вече приключих, братко. Хвана го да насочва стрела към теб. Стрела? С камбанка. Моля те, пощади живота ми. Аз ще се погрижа за този негодник. Не. Не трябва да проливаш кръвта на своя брат израелтянин. Принцесо, принцесо, Давид се завърна. Царю, донесох откупа за невестата. Ето обеците на 100 филистимски войни. Царю, наистина са филистимски. Сега благослови женитбата ни с Михала. Трябва да го убием, той иска да ми вземе царството. Какво чакате? Убийте го! Бягай, Давид! Бързо! Не го изпускайте! Моля те, татко, Давид е Божи помазаник. Нима се противопоставяш на Бог? Авенир, тръгвай след него! Най-накрая нашата красива, прекрасна принцеса ще се омъжи за смелия воин Давид. Нашата красива, прекрасна принцеса. Давид, какво има? Баща ти иска да ме убие. Баща ми ще те убива, защо? Не знам. Заусти вратата веднага. Да, принцесо. Отворете вратата! Давид, защо трябва да стане така? Не знам. Какво ще правим? Господи, ще разбият вратата! Не дай, Давид, бягай. Ако Авенир влезе, няма да успея да го спра. Михала,
Давид. Разбийте вратата! Ето го! Давида на покрива! То е! Не го открихме! Не може да е напуснал крепостта. Пазете портите! Татко, защо правиш така? Какво ти е направил? Ти да не обичаш Давид повече от родния си баща. Искаш да ме убие и да ми вземе царството? Не говориш сериозно. Това е моят трон, моята корона, моето царство. Никой няма да ми ги отнеме. Дори и ти. Дъще моя, добре ли си? Не я докосвай, нямаш право, татко. Давид. На портата има много войници. Как да се измъкна? Принце! Давид. Принц Йонатан. С Богом, Давид. Давид вече е в безопасност. Йонатан, с какво съм заслужила това? Какво е направил Давид? Това не е справедливо. Пълководецо, на какво дължа честа? От 3 дни не съм ял. Дай ми храна, моля те. Ами, имам само хляба за приношението. Вземи си от него. Благодаря. Пълководецът трябва да носи оръжие. Този меч някога принадлежеше на първия ти съперник, Голиат. Благодаря. Къде тръгна? Ами, царят иска да ме убие. Трябва да напусна страната.
Свещеникът Ахималех даде на Давид храна и оръжие. Авенир, веднага уби Ахималех и всички свещеници. Ахималех е Божи служител. Който помага на моя враг е и мой враг. Уби ги! Ние сме Божи служители. Не се ли страхуваш от Божието възмездие? Извършил си предателство. Заслужаваш участа си. Бог ще въздаде справедливост. Господи, Боже мой, кажи ми какво да правя. Боже, пътя ти ми покажи. Дай ми сила да вървя нататък и в Твоите обещания да вярвам безрезервно. Сега, когато всичко скъпо, всичко свидно, толкова далече. Боже, пътя ти ми покажи. Дай ми сила да вървя нататък и в Твоите обещания да вярвам безрезервно. Сега, когато всичко скъпо, всичко свидно, толкова далече. Колко ли са? 20? 30? О, много повече. Кои сте вие? Цар Саул ли ви праща? Е, открихте ме. Елате. Аз съм. Елаев? Братко? Давид? Сама? Тръгнахме да те търсим, щом чухме какво се случило. Някой каза, че те е видял насам. Затова веднага дойдохме. Царю мой, отдаваме живота си. Елаев, какво правиш? Това съм аз, по-малкият ти брат. Ти беше помазан от пророк Самуел, като богоизбранника на Израил. Да, ти си мой брат, но си и мой цар. Цар Давид! Братко Сама. Давид! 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 Давид!
Виж, 400 души готови да се бият за теб. Ние сме 400 войници. Ние сме 400 войници. Отдаваме живота си на теб. Животът ни е вече твой. Искаме да се бием за теб. Животът ни е вече твой. Ние сме 400 войници. Ние сме 400 войници. Само кажи и веднага ще нападнем цар Саул. Сам ще залове царя. Не. Защо? Защо? Независимо какво ми причини, не трябва да убиваме помазаник на Бога. Говори се, че Давид е привлякал стотици войници в пустинята Зив. Събира армия. Най-накрая истината се разбра. Събира армия срещу мен. Авенир! Строя войската. Лично ще ги поведа към Зив. Давид, къде си? Не те виждам. Давид, идвам при теб. Какво? Жена ли си? Принцеса Михала? Взехме те за шпиони на Саул. Вие сте войни на Давид, нали? Къде е той? Трябва да го видя. Той... Не може да го видиш. Ти не си ли Елиав? Да, аз съм братът на Давид, Елиав. Умолявам те, трябва да говоря с Давид. Връщай се вкъщи. Дойдох само за да видя Давид. Цар Саул иска да убие брат ми. Ти си негова дъщеря. Но... Аз обичам Давид. Любовта не променя нищо. Докато Саул или Давид не умрат, няма да спрат да се бият. Не. Давид и аз... Не трябваше да се срещате. Върви си. Един ден баща ти ще загине от наш меч. Не. Не. Така ли свършва всичко? Със спомени ли само ще остана? Ще те видя ли отново? Дори за миг да бъде, но... Ще те видя ли отново? Така ли свършва всичко? Михала е била тук? Не разбираш ли? Тя е дъщеря на Саул. Не, трябва да я видя. Не ме спирай. Давид, не позволявай дъщерята на Саул да ти влияе. Или той ще те убие, или ти него. Няма средно положение. Принцесата не може да го промени. Но
Аз трябва да я видя. Последвах те, съзнавайки рисковете. Ако ще ходиш при нея, първо ме убий. Ависей. Михала! Давид, Саул и армията му идват право към нас. Няма да се крием повече. Да се приготвим. Ето къде се крият. Не позволявайте на никой да се измъкне. Най-вече на Давид. Всички са избягали. Изплъзнаха ни се. Господарю, виж, ето следи от конете им. Тръгнали са натам. След тях. Не им позволявайте да се измъкнат. Търсим ги от часове. Изчезнали са. Изчезнали. Стотици души. Не могат просто да изчезнат. Търсете, докато ги намерите. Да, господарю. Изглеждаш уморен, царю. Трябва да си починеш. Да, прав си. Ще поспя. Давид, Господ предава врага право в ръцете ти. Възползвай се, върви. Изпуснеш ли го сега, ще платиш с живота си. Ама... Връщаме се. Това е заповед. Добре поспах. Определено не са тук. Царю мой, защо ме преследваш? Това не е ли Давид? Безполезен глупак. Виж, това е парче от дрехата ти. Можех да те убия. Не разбираш ли, че не искам да ти навредя? Да го хванем! Насочват се към хълма Ехела. След тях! Не го изпускай от очи!
Господарю, стана тъмно. Няма да можем да ги намерим. Нека преспим и продължим да ги търсим на сутринта. Отивам в палатката на цар Саул с Ависей. Вие оставате тук. Ависей, да тръгваме. Ависей, той все още е наш цар. Да си тръгваме. Авинир! Събуди се! Кой? Кой ме повика? Авинир! Пак спеше, докато господарят ти беше в опасност. Не трябва ли да се оттеглиш за това? Кога съм бил в опасност? Огледай се, Авинир! Потърси копието и каната на господаря си. Копието ми? Каната? Погледни, царю! Ето оръжието и каната ти в моите ръце! Значи той е влязъл, докато съм спял? Бог още веднъж предаде живота ти в моите ръце, но аз не убих царя, когато Бог е помазал веднъж. Както аз ценя живота ти, така Бог държи на моя и ще ме закриле от всички опасности. Бог е с Давид. Господ е с Давид. Господ бди над Давид. Господ го закриля. Той е с него. Господ ме изостави. Господарю, Давид е извън нашите земи. Сега се намира в областта Сиклак, в Гет. Понеже това е вражеска територия, не можем да продължим преследването. Давид, скъпи Давид, дали те липсвам така, както ми липсваш в този момент? Давид. Какво ли правиш, Михала? Михала. Михала. Цар Саул няма да те преследва тук. Трябва да изградим царството ти. Един народ не може да има двама царе. Цар Саул е законният владетел на Израил. Видяхме как пророк Самуел те помаза като цар. Знаеш, че Господ вече е изоставил Саул. Истинският цар си ти. Ти си единственият цар на Израил. Война! Война! Давид, цар Анхус е нападнал Израил. Филистимците настъпват към двореца на Саул. Всички да се приготвят за бой. Какво? На чия страна? На Израил, разбира се. Само се чуй. Мислиш ли, че Саул ще те приеме с радост? Първата му мисъл ще бъде да хвърли копие срещу теб. Ще трябва да се бием срещу братята си.
Тогава, какво да... Това не е твоя война, а между цар Саул и филистимците. Саул да му мисли. Ако Господ зачита Саул за цар, той ще му даде победа. Ако ли не, Саул ще си получи заслуженото. Толкова много са. Поне 10 пъти повече от нас. Самуел, доведи ми Самуел. Господарю, пророк Самуел умря преди 5 години. Да, той умря. Тогава ми намери свещеник. Трябва да принесем жертва на Бог, за да ни помогне. Нямаме свещеници. Какво? Защо? Ти ги изби, защото преди години помогнаха на Давид. Щом като са мъртви, доведете ми магьосник, който да говори с мъртвите. Татко, Господ няма да хареса това. Казах магьосник! Това е пророкът. Пророк Самуел, филистимците поведоха войска срещу мен. Тя е многобройна. Не знам какво да правя. Моля те, помогни ми. Господ те избра да бъдеш цар, но ти навлече гнева му заради своята гордост. Утре той ще те предаде на филистимците. Ти и синът ти ще паднете от техните мечове. Утре. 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 Ето го, Саул. След него. Йонатан! Татко! Господ ме изостави. Цар Саул е мъртъв? Ето короната му. Израилската армия беше сразена. Принц Йонатан също. Йонатан? Йонатан? Йонатан! Светът Израил сразен бе в планините. Смелите паднаха достойно. О, дъщери на Израил, плачете за Саул. Братко мой, Йонатан! Филистимците се насочват към царския дворец. Михала! Успокой се, Давид. Тази война не е твоя. Махни се от пътя ми! Всичко свърши, принцесо, край! Баща ти и брат ти и двамата са убити. Войните на Израил или са убити, или са избягали. Баща ми и брат ми и двамата мъртви. Убийте всички! Никой не трябва да се измъкне!
Татко и Йонатан са мъртви. Нищо не ми остана на този свят. Иска ми се само да видя Давид за последен път. Следващият. Има ли смелчаци? Това е Давид. Този, който уби Голиат. Давид? Страхливци, какво чакате? Страх ви от един човек? Не мога да се справя с всички. Какво ще правим? Израил няма да бъде сразен. Господ е с нас. Съжалявам за закъснението. Хванете филистимците! Напълно сразихме филистимците. Всички се разбягаха. Да живее новият цар на Израил! Цар Давид! Погледни ги. Господ повери на нас грижата за тези хора. Също както пастирът се грижи за стадото, ние трябва да ги водим по зелени пасища, следвайки Божията воля. Давид царува 40 години. Той беше най-великият цар, който познава Израил. Гледахте анимационния филм «Царят», подготвен за излъчване от екип на Мависта Студио. Преводач Бранимир Добрев, редактор Мариана Александрова, тон режисьор Михаил Георгиев и артистите Даринка Митова, Стефан Сърчаджиев Съра, Станислав Пищалов. Техническа обработка Ретел Аудио Видео.